Та 50 факта за Кларенс. Анимацията, която някои описват като скучна, други като велика, а трети като скандална. Има ли повече какво да казвам? Нека да започваме. Създателят на Кларенс е Скайлър Пейдж. Той е гласа на героя в английското аудио. Освен това, той в момента е в затвора. В това видео обяснявам защо. Цялото име на героя е Кларенс Уендъл. Никой обаче не е сигурен как се пише това. В някои епизоди го пишат по този начин, а в комиксите по този. Този сериал, за разлика от повечето други по това време, не е вдъхновен от някакви комикси или други анимации, а просто от детските спомени на екипа. Екипът, като много хора от него са работили преди по време за приключения и Gravity Falls. Друго специфично за тази анимация е, че тук няма магия или фантастика. Почти всички ситуации са такива, които биха могли да се случат и в истинския живот. Аниматорите нарочно си искали героите да не са супер красиви и еднакви, като в другите анимации. С цел да се придаде усещане, че това са истински деца, а не поредната фалшива комедия. Любимият цвят на Кларенс е кафяво. Той твърди, че е роден с тен само по ръцете и врата. Това, разбира се, не е вярно. Просто носи тениска през повечето време. Неговите най-добри приятели са Сумо и Джеф. Цялото име на Джеф е Джефри, а фамилията му е Рандъл. В някои епизоди има сив телефон, а в други бял. Той е алергичен към котки. Освен това е базиран на режисьора Джеф Роу, чийто последен проект беше филма Котенурките нинджа Пълен хаос. Телефонният номер на Джеф в сериала е записан като 555-0101, но аз не бих се опитвал да му звънна. Подобен номер може да се намери да продава къща в GTA 5. Сумо от друга страна не се казва Сумо. Неговото истинско име е Райан. Той е единственият от тримата главни герои, който има уши. Джеф и Кларенс просто нямат. Въпреки че в един епизод виждаме как Кларенс си бърка в съществуващото ухо. Сумо е известен като Сумо заради фамилията си – Сумовски. И тя не се знае как точно се пише. В епизодите сме виждали 3 различни варианта. Някои серии на тази анимация са доста по-сериозни, отколкото повечето хора предпочитат. В Сумо отива на запад, виждаме как кмета на града, без да погледне какво подписва, одобрява закон, който задължава децата от една част на града да ходят в едно училище, а тези от другата в друго. Заради това негово действие Сумо вече научи заедно с приятелите си. Има един епизод на тази анимация, който е забранен в България, и това е Уморени момчета. В него тримата герои решават да не спят една нощ и започват да им се привиждат неща. Родителите на Кларенс са Мери и Чад, като втория не е биологичният му баща. Деймиан е. Той е бившия приятел на майката на Кларенс и след това и на Кейт. Сега обаче е зарязал нощния живот и е станал свещеник. Като говорим за семействата на героите, Джеф има 2 майки. Предполага се, че е осиновен. Като цяло повечето герои идват от семейства средна класа или направо бедни такива, като тези с по-богати родители най-често не са представени в добра светлина. Има някакви препратки към други анимации в сериите. Тук, например, можем да видим кучето Джейк от Adventure Time върху шкафа на Белсън. Кларенс пък има фигурка на Костенурките нинджа. А в тази серия можем да видим как Чад гледа време за приключения на телевизора си. А в може би най-тъжния и страшен епизод на анимацията, Малко приятелче, можем да видим силуетите на Уърт и Грег от отвъд оградата. Цялото име на Чад е Чарлз Казуел III. В едно интервю Скайлър Пейдж казва, че главният герой е базиран на него, който е бил по-малък. Но в друго пък обяснява, че Кларенс е прекалено наивен и чист, за да е базиран на истински човек. А в негово видео от миналата година твърди, че Cartoon Network са го накарали да направи героя си да се държи, сякаш има аутизъм. Каква е истината, няма как да знаем, тъй като видимо и той самият не знае. Джеф понякога си стилизира косата слепило. Той освен това има 6 пръста на краката. Сериалът се върна по българския Cartoon Network на 31 октомври тази година, което беше приятна изненада. Той е една от най-гледаните анимации в канала на българския CN. Някои негови епизоди и откази в YouTube имат почти 1 милион гледания и то само от българи. А това видео ще събере ли 1000 харесвания? Това беше последната премиера в Димдончо канала. Предполагам повечето от вас гледат това видео, което вече не е на премиера, смисъл след премиерата. Така че не ме интересува много. Но ако знаете, през последните 2-3 години всяко мое видео го качвам на премиера един ден по-рано, за да може хората да разберат какво се случва, какво ще качвам и на следващия ден съответно да го гледаме всички заедно, на живо. Което беше забавно, но много вас се помолиха да спра, защото е до някъде досадно, което разбирам. От тук нататък всяко мое видео, което качвам, ще бъде
публично 24 часа по-рано за всички мембъри на канала. Мембър или член на канала се става чрез бутона Join, който е синия бутон до абонирането. Та срещу скромна месечна сума може да сте първите в света, които гледате моите видеа и освен това да ме подкрепяте, за което ще бъда страшно благодарен.